I'm old school like damn. Какво става, хора? Аз съм The Black Hicks и сега снимаме на факана лига. О, 2 седмици не е имал факана. Не, всъщност, не знам кога ще го кача това клипче, дали ще е преди или след треш геймплея. Никой не знае смисъл на треш гейм мода. Може би ще трябва да кача треш гейм мода с никаква идея. Та, хора, да, цъкаме Дариус на ранкет от ранкет сериите. Продължаваме игра номер 16 или 17 или 15, никаква идея коя игра е това. Та, хора, какво да ви кажа, казвайте някакви игри в коментарите, защото не знам какво ви се гледа. Единственият начин, по който ще знам какво ви се гледа, е като вие ми кажете. Логично е. Те искам в коментарите да ми напишете коя игра ви се гледа, смисъл. Ако трябва фъкън Майнкрафт ще играе. Не, няма да играя фъкън Майнкрафт. Или ще играя колкото за трол. Не знам. Ако навия Ghost Dragon може. Тире Данил. Този е фъкън от тъп. Пича е тежко тъп. Както винаги изимаме First Blood с Дариус и си лействаме флаша, но никой не го интересува това. Трябва да се концентрирам върху фарма. Трябва. За да не е мълчня, ще ви разказвам история, както правят добрите ютубери. И не е история всъщност. Седяхме с Ghost Dragon и гледахме. Много ми е кринж, като го наричам Ghost Dragon с Даниел. Седяхме с Даниел и гледахме Пазители на галактиката. Филма свърши, обаче седяхме през надписите и дразнихме просто двете жени, които искаха просто да си тръгнат. Обаче ние седяхме като най-големите. Аз съм с Колосус! Фак! И се чудя, защо не се хилвам. Фак! Сега са... Те седяхме и гледахме Пазители на галактиката и беше много яко и забавно. Чакай, бе. Помислиш, че пусна W по някаква причина и what the fuck Z, кога дигнат? Той няма трети левел фактически. Добре, водим го яко с фарма. Направи добре, като дойде тук да си вземе миньона, защото така ми наби демидж. Не, защо се дръпнах назад? Но това е много шит, че съм с Колосусове. Принципно аз като хода с някой такъв танк с тън и си вземам Дариус мастерите, обаче ги променям на Колосус. Обаче сега, тъй като не съм цъкал от 500 години и съм забравил да си ги върна обратно на... как се казваш там на Дариус мастерите, дето се хелваш. Не мога сега за името. И съм забравил да си ги върна... Мишката ми се бъгна. Нали не трябва батерия, не. Добре, ще бахнем, въпреки че... Аз ще видя Warwick, ако ме е маркнал. Вие бе трябвало да има Shadow, така че няма да пробвам. Няма да го дърпам. Carvapar. Добре, вече Z няма Shadow, така че може с... О! What? What? Ноксус срещу откъдето и да е Z. Шаолин. Фак. Фак, просто бягай. Добре. Защо задържах? Защо задържах Грейв? Опитах се да проведа voice chat. Така е, когато цъкаш, когато си заменил лигата с Overwatch.
Съпортна тук, те ще се опитат да ви вземат още един кил. Не! Това кил Z, няма кил за теб. О, имаш илимейшн. Няма тъго насиш се. Добре, това не стана както исках. Добре, Зенки има 6 левел от това. Не! Ще умреш! Ще умреш! What the f... Тилте... Бля, това че се... Не! Не! Не. Тука. Как не? Кога ти пус... Защо сме сфъкано грешно, мастери? Тук щях се хилна с... Фак. Тук щях се хилна с поне 50 кръв. О, шит, не, това не трябваше да става, Зет не трябва да взима фъкани килове. Сега ще ме прави едно в едно. Не. Почнал съм бекален, защо ще идваш? Да му дадеш бубъф или? Стани го! Ама ти си бавен! What the fuck? Ти скапа на... кретен! Кво по дяволите беше това, бе? Лол. Не, сега Уарвик ще ма... Хелп! О, хубаво, махна се. Зет си фейл на улта, поне това ме успокоява. Не ползвам шурикен, чакаме шурикените. О, факт. Просто амумото ни е брутален кретен. Не, какво беше това? Това беше отвратително. О, това беше отвратително е. Добре. Мисля, че просто трябва ръкълна. Умри, просто умри. Просто умри! Като
хванеш един ганг, дойдеш... Като фанеш един път ганг, това не ти пречи да опиташ пак, сеш се, тапанар. В смисъл, да дойдеш да прош пак. Уникален войс крак. Може да... Не. Умри вече. Умри, защото не мога да трябва. Как не бих никакъв демидж с фъканото си Q? Боже. Ето затова хора куитнах лига за малко и може би пак ще я куитна. За много. В смисъл, вижте ли какъв е тилта? Това мумо не мога да ги вземи сега двамата. ЛОЛ! Добре, взе ги. Нека го флемим дори след като направи нещо хубаво. Въпреки че това не беше от особено голяма трудност. Изтървах си. Добър опит, бич. Всякъде ще бегаш. Как се върна този Shadow, дори не беше? Дори не можеш да се върнеш на този Shadow. Как? Той изчезна, бе! I'm done! I'm fucking done! Умирай пъти, бе! Не! Шапа! Как така не дава хилт? Добре, дава хилт, аз съм тъпи, цъкнах на това само. Боже! Крит... Зет няма крит, ама... нещо за Зет ми трябва някаква... Яко име... Децето име Джинкс. Мисля, че трябва да пристъпим бавно към Торнмейла. Колкото и тъпо да ви звучи, ще билдна фъкън Торнмейл просто. Джинкс се самоубива, като има на предвид, че е 4-0-1. Древана ни, разбира се, пак е някакво там измислено просто мисля. Това е fucking Tower 1. Това е Coach Tyler, нямам право да му кажа 2. Емито, your darver is Zet in your lose lane. Suck my dick. Иска да му напиша Nice Farm, ама той има повече от мен. Найс! Обожавам те! Не толкова. Зет, кога ма би по fucking фарм? Сега има Shadow, щом е тръгнал. В смисъл, щом...
О, не! Не! Какво се случи тука, бе? What the fuck? Как дойде? Какво? Вие реални ли сте, бе, майна? Какво се случи тука, бе? Значи... Хубаво, Аро и Кизет можехме само му да ги изнесем, защото му е фъкан танк, аз съм фъкан Дариус. Окей, ама... Чай сега, изтъри се от някъде фъкания Наутилус, еко ма стънна. Окей. Казвай нот. Махни се, бе, Тайлър. Бягай оттам, бе. Гледай сега, не мога вардна. Не! Ай! Добре, това не сте го видяли. Даже не знам кой ме уби. Честна ретардска. Тук са. Гаджа. Не съм убеден, че трябва да седим тук. Как продължават да виждат ларда. Не! Окей. Лол! Лол! What the fuck? Само това не бях писал в лол чат. Кеф ма как още нямам цял пълен, цял айтъм. Цял пълен, когато нямаш цял пълен айтъм. Що го билднах това смисъл, о боже. Тая игра са направили... Не, то пък това го нямаш... О боже. Аз съм тъп, нямах право да влияме играта в момента. Мисля, че това се съдържа в скапаната... в скапания Black Cleaver. Обичам, когато съм болен и звуча като картица. Убийте го, бе, мамка му! О, не, вие сте уникални! Не! Обичам ва! Аре, бе, Наутилус. Аре, бе. Обичам система, бе, майна. Каква е логиката на това, което правиш в момента? Не, човек, аз ще се гръмна. Фъкани тапаци! Вие сте пълни кретени! Няма майна! Ще ги... Значи, логиката във фъканата лига. Ти си правиш, че има, те ти показват среден пръст и ти го навират задника. Значи, каква е фъканата логика, бе? И ти не сърендваш, защото си Рамбо, майна.
Каква е скапаната логика на тая игра? Няма фъкани тиммейтове. А Мумо е единствения, който от началото беше добре и сега се опитва да прави нещо, въпреки че и той не може сам. Каква е логиката е на това? Е на това и е на това. Ако тая игра кача, аз не вярвам, че ще кача, ще е ако съм спечелил. В смисъл, ако в момента играта е спечелена, ако играта е в момента качена, може да се превъртите и да си видите победата. Защото ако е скапана загуба, това няма го кача. Няма се шилдваш ти, бе. Умри, бе. Малко помощ, ти можеш да го чарнеш! Оле как... Мале как... Хел, бе! Фъкани буклуци! Мамицата ви тъпа! Не, тая ултна майна. О, 3 пъти вече казах, или 4 майна в този клип. Майна. 6. Не. Както може би забелязахте, аз съм от Пловдив. За тия часи, дето още продължават да питат. От кой град си? Не, аз лайв стрим не съм правил от 5000 години и няма и да направя. В смисъл мога да направя, ако някой иска да гледа Overwatch. Никакъв шанс на фака на лига, човек. Да, Наутилус, що па да не минем оттам? В смисъл, ти може си... Кажеш къде си искаш? Да си факам Наутилус. Кифмак разликата между Лига и Overwatch. В смисъл, слагам те две игри, защото Overwatch ми хареса повече от Лига. И единствената игра, сигурно, която цъкам, освен Лига, може би... Та логиката на Лига е да те тилтне с капаните тиммейтове. Умри, еко. Сега се върнеш тука и ще се навреш в тима ми. Ако това може да се нарече тим. Добре, може да пъшнем. Shield ми. Добре, хубаво. Това става. Умри, бе! Това беше лично. Не бих флашнал, ако не беше лично. Това беше скапано. Добре. Добре, продължавай да се биеш. Добре, взехме Джинкс. Единствената ми отеха е, че взехме Джинкс. Ще билдвам full fucking armor, въпреки че еко е силен. Защо? Явно това е някаква нова фъка на мета, аз не знам. Сигурно вчера цъках малко, обаче освен това не съм цъкал от към един месец. Няма среден на педали. Еко... Не, еко ми по принцип явно нова мета ли е, или да, заради реворка на Banshee Veil взима се на AP чампове и цяло явно вече е брокен. Та мерси ли то, че направихте и Banshee Veil добър за нормални факани OP чампове? Като еко, лебланки, тъна. Кантато. Та наблюдаваме Тайлър 1 с уникалния факън билд. Какво е това, бе, майна тук? Пак казах майна. Човек, какво ми става, бе? Ще има. Ай, това повтаря така думите, ти знаеш ти не е лос. Сега си е лос. Искам и те желая. Картоф. Ела, бе. Изгори ми от... Фото шилдна, бе! Умри, бе! Картоф. Джинкси, ти умри. Дай по това Амумо. Амумо, само го стани. Стани го.
Кой е добър малък груд? Колко сладко. Той решил, Треш току-що ми го хукна от кюто. Колко сладко, че си помислих, че мога да направя нещо тук. Смисъл, ще бъда оставен да направя. Хах! Хах! Ахри се приземява в тимфайта след 10 години. Но поне дойде. Надявам се да направят нещо, въпреки че съм пукнал. Колко. Не бе! Как може да си толкова unlucky? Дривън! Дривън! Бог! Какво е Дривън? Защо съществува? Добре, Древън, поне като обикаляше на нон-стоп и само фармиш, можеше да изчистиш този лард или ти не си го видял? Или знаеш как са бутат лардове, да я знам. Ако ми го вземеш, кучка, тъпа кучка! Ако сте го пикнали. О, не. Не знам, що флашнах, обаче ме ги избихме всички без зет. Добре, трябва да ми спират висаж след като си взема това. Карва пара. Пиш ти случайно да забеляза, че вече не можеш да ме лутваш и да ме мачкаш? Че имам факан тормел? И защо по дяволите флашваш като се има на предвид, че си в нашия бейс? И случайно да знаеш, че аз съм факания Дариус, с Торнмейл, бич. Също ме скифи и той да бил не Торнмейл. Даре, бе, ти има 2 танка само. Фарма ми е пократителен. Дъбълбъфното животно съм. Тая игра сигурно ще я спечелим. Както казах по-рано, що ме качена е селена. $69 голд. Давай. Каква е причината да хукнеш, да фокуснеш съпорта им? Не. Дайваме ли ги, защото аз танка? The dunks are real. Вау, ние наистина може да бием.
от... Ще ми умре от пасива или от дрейван, да. Пъшвайте просто. Пич, казах ти, просто пъшни търета. Ох, не бе. Няма да дигам. Продължаваме с играта. Трябваше да кажа на Ghost Dragon да ни звъни пак. Ако има някой още, който гледа, който самия веб... Сетих се този айтъм, че е Broken Guardian, който ми дава damage вече и fucking armor. И си има същия пасив. Help me! Ама вие сте тъпи, бе! Децето се фокусва, въпреки че го убихте, мама ви. О, боже! Тая игра ще ми докара не знам какво, бръчки майна. Пак майна казах. Тъпаци! Естествено, че ще навре на едно място и сега ще ви избие. Добре, няма ви избие. Пъшвайте! О, не, ние го правим, бе. Защо го правим, бе? Каква е логиката на тази игра? О, господи, kill me. Ох, можеше да пуснете и сменяйте този търът. Мисля, че ще да е по-логично. За да не съществува търът, защото инхиба не може да въбие, обаче търата може. Обаче както и да е. Просто го направете преди да се респаунал вече. Ако не бутнете го добре, махите. Мога да спортна лантата. Не, защо спортах на лантата? Аз съм тъп. Фак. Не! Тригърнат сам! Не! Фак, бе! Фъка ни... О, боже! И го убиха! Имам 313 армор. О, сега ще вземат барон. Аре, дрейване, направи нещо в този живот, бе, майна. Какво би си... Искам някой да ми направи майна каунтър. Найс, можеш да вземеш през това време сам Дрейк, ама... Карме Пукче. Не, спалко, той ще вземе Red Buff. Ти буноболи си. Казвай not. Добре, ама мъчи си. Добре. Естествено ще се върне. Това ти е фъкън... Умри, бе. Олта ми няма с... Какво да го таковаш? Това беше хубав демидж. Това не сте го видяли. Не, хри, не дей.
Ахри трябва да чарм на някой, аз да го хукна, трябва да го хукна и да ги смачкаме. Never retreat. Това беше добре, няма нищо, каречи. Не! Фак. Найс. Това е ранкет. Не знам дали казах. Да, казах. Ооо. Надявам се хора да схвана някога лойката на лигата. Еми, GG хора, надявам се да я харесва тая игра с целия ми реч, и ако е така, мога да ударите един факен лайк, защото не знам дали скоро ще искам да игра от нова лига. Та абонирайте се канала ми за още реч, които нека съберем примерно 20 лайка на този клип, ще правим още игри или нещо такова. Де знам бе, лайкнете просто клипа. Искам ви лайковете и парите, казвайте наистина в коментарите какви игри искате да гледате, малко по-различни от лига, защото искам наистина да пробвам нещо друго. Това е хора за сега, мерси че гледахте и ай чао!